Това е може би уникалното нещо, което сме измислили и то ще промени близките години всичко. Всичко, което познаваме като живот, като системи, като социални структури. Изкуственият интелект и фалшификацията на реалността е темата ни днес. Революцията в разработването на изкуствения интелект е факт. Ние не знаем дали той е същия този интелект, който ние имаме, но знаем, че той извършва голяма част от задачите, които ние извършваме сега. Ще извършва скоро всичките и може би повече от нас и по-добре от нас. Какви умения трябва да придобием, за да сме по-конкурентно способни? Ако ти въобще искаш да си някакси релевантно позициониран за работа и така нататък, просто трябва да започнеш да ползваш изкуствен интелект по всички възможни линии. Това означава труда на хората ще става по-евтин, интелектуалния, а физическият труд, тези неща ще държат цена, защото но това е докато той работи. По мои изчисления това са 4